Оле, гледай какво ще му се случи на това анонай. Балонна ли, бе? Мама ти, да, бе. Видя ли го, бе? Това не мога да го повярвам, че го направи този човек. Рекомтанс. А той умира и така ли иначе, брат? Тя какво си мислиш, че ще ме убие или? Смене, бе, one hand. Не виждаш ли какво направих? One hand. Как се хелва това, бе? Взимай му от кръв, да е. Вие му да е. Крилата ли пусна курвата? Да. Ти си имаш тънно. Аз нямам сакрет обаче. Хел. Би го с чука за маната, брат. Не, така сега ще го убия. Пускай си гифтов да го много. Сега му убия само бързо, брат. Аз така без звук не мога да правя дуели, човек. Има кеф. Това дали поводява сега на клавиатурата? Бах ти бота, май. Ананаки!